Здравейте хора! Аз съм FCPG и днес ще играем на Майнкрафт. Нека да съберем дърво. Хайде! Това видео го снимам за втори път, защото предни беше твърде дълго и не можа да се запише. И сега почнах нов свят. Оцеляване. И другото ще го продължих без да снимам. Нека се качим нагоре. Не мога да взема и другото дърво. Оставете си сега едно. Надявам се да се чувам добре. Въпреки че прозорец е отворен и много е шумно. Нещо, което падна отдолу. Ами... Кой е паднал? Не е паднал. Добре, да посечем... Посечем да покажем. И така. Така, добре, значи ще изкопаем една дупка. Целия първия ден в нея. Първите нужда. Добре. Така, добре. Копаем. Така вече ми трябва кирка. Добре. Да, още едно купче само надолу. Всъщност не ми трябва. Добре, айде. Така. Така. Крафтинг. Дърва. Плътки. Още дърво. Аз защо не мога да направя нещо тук? Да не съм сложила крафтинг. Значи трябва ми кирка, едно меч и едно меч. Колко хубаво говоря. Тихо, малинейко. Мъкни. Заболява ръката да чукам дървото. Не дървото. Камъка.
камъните? Не, аз си казах това. Нека да купим. Така, нека събера това. Ще бия спачката. Стрес. Ами, добре. Искам да събера малко. Събера печка и други неща. А пък после ще говорим на това. Събери. Имаме 11 канал, значи 12. Така, добре. Ето ударата. Добре. Значи нека сложим крафтинг. Така. Направим. Ето. Там. Да убия някой животно, да има какво да ям. Ако не сте чули, казах да отида да убия животно. Много тихо говоря. Прасета, елате ми тука. Къде прасе? Вау! Али. А тука. Ей, ажока. Къде ли? Има тук. Овца! Трябваш ми! Овцо, трябваш ми! Дано да ми даде вълна. Мари. Да. Добре, нека се видя. Да, една вълна. Там още прасе. Само да не се загубя. Тък му казвам да се загубих. Не докато добре. Праси, ела. Праси. Още. Нали? Къде си? Вот, ето. И там още една. Искам да ми давай вълна. Само най овца да убия и да мога да си направя легло. Моля те, дай ми вълна. Да ми изтърси. Пърта овца да ми даде вълна. Мария, вълна. Вълна 3. Yes. Кога се направим? Става вечер. Къде бях аз? Изгубих се. Ето ми е дъвката. Добре. Нека да го слуша. Печка. Торчове, така че ще сложа дърво. Напека дърво. Ще направя торчове. Добре. Какво ще да правя? Лего, да. Нека да се направя така. Бяло легло. What? Опа. Без диск.
Как цъкнах нещо друго. Сега не мога да си взема кола. А така взеко. Така, нека се направят толчове. Тъй. Така, нека осветим малко. Стига ли нейко мръсна, смотана. Бяло легло. Добре, няма никакъв проблем. Супер, ще спра на бяло легло. Така, нека да премине нощта. Така, нямам чест. Ще направя чест, само че ми трябва още дърво. Чест. Тук. Така. Ще оставя трите торча. Дървото. Това не гори. След това камъка. Дървото ще го оставя в мен. Те спържали също. Махаш сапинга. Така. Крава хемтина. Къде отиде крава? Краво! Трябваш ми? Не ми дай кожа. Лоша крава. Лоша крава. Така, добре, не? Това мога да направя сега. Майка ми вика. Не знам защо. И да, аз сложих спънетък на място. Така. Нека да се пушим. Така. Ами, това ще бъде всичко от този епизод. Хора. И чао!